Здравейте, приятели! Днес ще направим акаунт в Car Parking. Да, акаунт, за да имаш пари в Car Parking. Ще го качим в YouTube. Знам, че много хора не знаят. Мисля, че 20% от хората не знаят. И аз мисля да започваме. Това е моят приятел Найден. Той разбира повече от игри от мен. Той има повече игри. И да вземем телефонът. Изчакайте. Сега ще го направим. Добре. Ей, тук гледайте. Нищо не виждам. Не влизайте тук, влезнете по-добре тук. Мисля, че ще стане. И пики, помъчици и копели. Едно копеле. Виждате ли? Мисля, че ще стане добре, но не всеки път става акаунта, нали? Или да, е задължително. Може да не стане, не знам. Само да. Така. Това е готово. Сега паролата. Каква е паролата? Добре. Така. Сега в акаунта знам, че много хора не знаят. Да. И някои хора може да не играят Car Parking. Ето. Не стана. Съжаляваме, но не стана. Добре, аз ще сега акаунта. Той какъв е? Той е Алиса ЛФ 250 маймунско А DTAL.com и паролата е Алиса ЛФ 112233. Чао!